Казвам се Петър Ценев и съм пациент на доктор Сирачева от доста време, може би около 15 години. Сега искам да споделя с вас моя случай с болен зъб долу в дясно. Всичко започна лятото на 2024 година. Юли месец като че ли беше, с остра болка, както казах, долу в дясно. Не можех да определя точно какво се случва. Имал съм проблеми с венците, помислих, че е от тях. Започнах по-интензивно да си почиствам зъбите. Вечер ги третирах с течности за зъби, за почистване, но ефектът не беше значителен. Лятото протече в болки и опити от моя страна да направя нещо, тъй като нямаше много налични специалисти. В септември месец влязах в контакт с доктор Сирачева и ми назначиха лечение в нейната клиника. От тогава първо направихме скенер, за да се види каква е ситуацията. Оказа се доста сериозна. Констатира се киста в корените на зъба, с тапене на коста и джоб дълбоко около 12 мм. Това според доктор Сирачева е доста сериозно и трябваше да се пристъпи веднага към лечение. Първоначално се изчисти зъбния камък, после се направи лазер терапия, като междувременно ми беше назначена и хомеопатична терапия, която продължи през целия период на лечението. След лазера и вече продължаващата хомеопатия зъба се стабилизира, джоба стигна до 3 мм. Това, което пропуснах, е, че зъба също и гноеше. Всичко това се тушира и след това се пристъпи към кореново лечение на зъба. След кореновото лечение и след период на възстановяване, през който продължавах да вземам хомеопатия, назначена от доктор Сирачева, се прецени, че зъбът е достатъчно стабилен да му се сложи корона. Междувременно се установи и пукнатина в този зъб, която трябваше също да се стабилизира. В крайна сметка, вместо зъба да се извади и да се търси начини за мост или за друг зъб нов, стана така, че короната се сложи на моя си зъб и в момента всичко е под контрол. Накрая се направи и втори скенер, който констатира, че костта е на 100% възстановена след цялата процедура и терапия, която беше предприета. В крайна сметка, както казах, зъбът ми е запазен. В момента нямам никакви болки и благодарение на професионализма на доктор Сирачева съм доволен от постигнатото.